някой? Какво ми е? Не ставайте! Къде е Сеймен? Какво ми стана? Защо няма никой? Госпожо Бахар, моля ви, елате. Легнете в леглото. Хайде, госпожо Бахар. Госпожо Бахар, Трябва да лежите. успокойте се. Госпожо Бахар, хайде. Къде е Сеймен? Спокойно. Станало е нещастие, нали? Отговорете ми! Какво е станало с мъжа ми? Мъжът ви е добре, успокойте се. Защо тогава не е до мен? Не дайте. Къде са всички? Госпожо, съпругът ви е добре. Служете да изапам. Не дайте, госпожо Бахар, спокойно. Моля ви, успокойте се, по-бързо. Встайте. Нещо с бебето ли е станало? Къде е Сеймен? Искам да го видя. Бързо го доведете при мен. Мъртъв ли е? Защо ме държите тук? Какво ми е? Какво ми е? Искам да видя Сеймен. Какво стана с бебето ни? Моля ви. Искам да видя Сеймен. Къде отиваш? Да видя Бахар. Може да е дошла в съзнание. Какво ще й кажа? Как да й кажа? Не дей, майко. Аз отивам. Хайде, елате. Елате, седнете. Чуйте ме! Чуйте ме! Моля ви, чуйте ме! Няма смисъл да чакате тук. Моля ви, освободете пътя заради сигурността на болницата. Ще ви уведомим, когато има нещо ново. Освободете пътя. Не стойте пред входа. Ако обичате, моля ви, чуйте ме. Освободете пътя. Дайте път, моля. Ще направите ли изявление? Ако обичате, моля. Ще кажете ли нещо? Кои са тези? Професори, идват за операцията. Дайте път, дайте път. Заповядайте, професоре. Дръпнете се. Виж, госпожа Гюл дойде. Да се опитаме и ние да влезем. Не пускат вътре, няма място. Вървете си вкъщи. Стана много късно. Сермет, закарай ги вкъщи и се върни. Хайде, Не, никъде няма да ходя. хайде. Няма. Отведи ги. Още ли спи? Преди малко се събуди. Беше напрегната. Докторът отново й даде успокоително. Не ви ли казах да ме извикате, като се събуди? Боже, знае ли? Нищо не сме й казали, но сигурно е разбрала. Лекарите пристигнаха. Влязоха в операционната. Боже, помогни му. Как е? Събудила се, но е била зле. Дали се и успокоително. Ако бях тук. Свести ли се? Спи. Вървете при майка ви. Аз съм тук. Хайде. И Сейхан е много зле. Хайде, Зейнеп. Джан, колко ще продължи операцията?
Положението е много сериозно. Не знам колко ще продължи. Щупвания, разкъсан далак, вътрешен кръвоизлив. Ребрата му са натрушени. Да не й казваме. Да я излъжем, че си е щупил крака. Стига. Успокой се. Как се случи това? Не мога да повярвам, че такава здрава кола се е повредила изведнъж. Сега разследват. Казаха, че от спирачките. Докладът ще е готов утре. Яман, съвзели се. Ще поговоря с него. Съвзе се, но имаше силни болки, опоиха го. Намерили са го на пътя. Изхвърчал е от колата. Затова не е пострадал много. А Сеймен е полетял в колата на 5 метра височина. Чудо е, че още е жив. Ще се оправи. Синът ми винаги се оправя. Боже, дай му сили, Боже. Чуй молбите ми, Боже. Бащата на сина ми ще се оправи. Ще си дойде вкъщи. Ще се зарадва, че синът му го посреща на прага. Ще седнем на богата трапеза. Спи, сине. Баща ти ще си дойде утре сутрин. Ще влезе през вратата като цар. Добре дошли. Ние сме Диджле, не се бой. Съвсем се е отнесла. Диджле, не ни ли позна? Ние сме. Запали лампата, Сермет. Върнахте се. Помислих, че е господарят. Де да беше той? Господарят е много зле. Пристигнаха лекари от Истанбул. Бог да е с него. Сермет ни докара на сила. Само вие липсвахте там. Толкова народ имаше, а и вие... Чакайте тук. Аз тръгвам. Чакай, Сермет. Занеси и малко супа на господаря. Сега я изготвих. Още е топла. Пилешка супа. Ще му даде сили. Съвсем е полудяла. Тихо, замълчи. Вземи я колкото да я залъжеш. И Фатма я няма. Какво ще правим, ако съвсем полудее? Ще й дам хапче спокойно. Няма да се занимаваме и с нея. Вие ли сте? Умрях от притеснение сама. Залиха за спарано. Добре, нека да спи. Не си казала, нали? Не, разбира се. Какво стана? Дано новините са добри. Ще видим, госпожо Мелек. Сега ще го оперират. Най-добрите лекари пристигнаха от Истанбул. С частен самолет ги докараха. Всички са там. Явно е много зле господарят. Боже мой, чуй молбите ни, Боже. А Сюмбюл как е? Много зле. Непрекъснато плаче. Ти сякаш си я видяла. Не ни пуснаха вътре. Стояхме прави пред входа. От излизащите чувахме какво става. Диджле, какво е това? Изпраща супа на господин Сеймен. Вие полудяхте ли? Сега го оперират. Нека се оправи и да отвори очи. Супата е най-лесна. Дай я на мен, огладнях от нерви. Занеси детето горе. Вие сте луди. Да хапнем преди да изтине. Хайде, Диджле. Асия, помогни ни. Ела, сине, ела. Браво на теб. Не ми се ще много, но... Стомахът ми стържи. Ще хапна, за да си взема лекарствата. Бахар е пометнала. Боже, Боже! Ужас! Нещастие след нещастие. Някой ни е урочасал ни е, но аз като говоря, кой ме слуша? Боже, Боже!
Да. Добре, трябва да отида да ги видя. Дано Бог да му помогне. Какво става, Али? За кого говориш? Големият син на Карада е катастрофирал. Спирачките му отказали. Излетал от пътя с колата си. Кемал казва да се обадим, да видим как е. Как е той? Се е мене зле. Много зле. Докарали се със самолет професори да го оперират. Виждаш ли? Покойната ни майка ги прокле. Искаше онази вещица Сюмбюл също да страда за детето си. Но и Осман е виновен. Ако заради Дилара не беше напуснал дома си и не се беше забъркал в неприятности, сега щеше да е различно. Жалко за снахата. Много е млада и хубава, а е бременна. Трябва да им се обадим, да поддържаме добри връзки. Не се знае дали Дилара няма да сложи ръка на конака ни. Ако Сеймен умре, никой няма да я спре. Тя слуша само него. Ще видим. Спокойно, мила. Сега трябва да бъдеш силна. Кажи ми како. Имала си кръвоизлив. Припаднала си, като си разбрала за катастрофата. Загубила си бебето, мила. Знам. То се сбогува с мен, докато спях. Беше момченце. Целунах го. То ми се усмихна. А после си отиде. Ще имаш друго дете, Бахар. Не се отчаивай. Сеймен има нужда от теб. Не дей, мила. Не дей. Сеймен не е мъртъв, нали? Отговори ми, моля те. Не, Бахар. Оперират го. Щупил си е крака. Не е сериозно. Операцията е към края си. Ще го видиш с очите си. Доведохме най-добрите лекари. Доктор Давид е световно известен пластичен хирург. Не се тревожи. Ако не беше сериозно, нямаше да водите лекари. Не издържам вече. Приспете ме. Искам да спя с месеци. Не ме събуждайте, докато нещата не се оправят. Ако не се оправят... Излезте, излезте. От болницата ли идваш? Да, до сега чакахме. Операцията е успешна. Казаха, че е успешна. Така и не ме пуснаха вътре. И реших да си дойда. Може тук да има нужда от мен. Нали и Бекир го няма, затова реших да се прибера. Джипът беше като танк. Как са му отказали спирачките? Ами, случва се. Те не се грижат много за колите си. Може да е нямало спирачна течност. Защо да не са отказали? Какво има? Станала си? За мен ли се разтревожи? Да, разтревожих се. Реших, че пак може да ми донесеш гривна. Полудя ли? Човекът се бори за живота си, а ти... Намерих парите в обувката ти в дъното на шкафа. И какво? Не ги крия от теб. Сложих ги там, за да не ги пипа детето. Какви са тези пари? Заработил съм ги. Бекир ми ги даде. Ти си гледай гривните. Стига глупости.
Питах за гривните. Струват 200 хиляди. И заедно с тези стават 350. Ти не можеш да събереш толкова и за година. Нека се разберем с добро, Хайдар. Някои се молят, други направо действат. Ти имаш желания, аз ги изпълнявам. Лошо ли е? Къде ще намериш такъв мъж? Нали те беше яд, че Бахар е бременна? Ето, сега можеш да се успокоиш. Ти какво участие имаш в това? Нямам никакво участие. Бог така е решил. Това е Божие наказание заради първото му дете. Значи някои се молят, а други действат. Добре? Ти си най-големият глупак. Сякаш не знам, че работиш за Хамзаоло. Но това не го очаквах. Какво си направил? Бекир ще разбере. Все някак ще се издадеш. Ти повреди колата, нали? Ти за малко да го убиеш. Сега ще си признаеш пред жандармите. Стой тук. Сега ще видиш ти. Не се бой. Господарят ти направи дете и те изостави. Ще кажем, че сме действали заедно. Всички видяха гривната на ръката ти. Има ли някой, който да не знае? А кой се примоли на госпожа Симбил? Тук си благодарение на мен. Благодари се единствено на мен, мръсница! Трудно е, нали? Ами ако вестниците пишат за копелето на прочутия Сеймен Карада, и ти ще станеш известна, лошо ли е? Тогава госпожа Симбил ще те изпрати в селото. Върви, тичай при жандармите! Внимателно, не ставайте рязко. Трябва да видя Сеймен. Той е в интензивното. Почакайте, ще видя как е. Какво е това? Добър ден. Аз съм доктор Суат. Да видим. Да, от снимките се вижда, че няма нищо сериозно. Боли ли ви? Да. Вратът ми ли е изчупен? Какво е това? Не, само шина е. Имате леко пукване на ръката и няколко рани. Късметлия сте. Може да имате болки. Ще ви дам болкоуспокоително. Как е Сеймен? Кажете ми истината. Снощи непрекъснато ми повтаряха, че е в операция. Малкият дявол. Има множество счупвания и вътрешен кръвоизлив. Загубил е много кръв. Операциите минаха успешно. Държим го в реанимация, за да следим състоянието му. Ще го боли, когато се събуди. Изкара тежка нощ. Аз също. Много ме боли. Чудесно е, че виждам изправен поне един от вас двамата. Радвам се, Яман. Как си? Нищо ми нямало. Докторът така каза. Не се застоявайте прекалено. Да отидем при Бахар. Ще си вдъхнете кораж взаимно. Тя как е? Загуби бебето.
Искате ли нещо, госпожо Сюмбюл? Един чай? Не. Вие с Бекир се приберете вкъщи. Оставихме Мелек сама там. Вземете и Зейнеп. Дъще, ставай. Зейнеп, ставай, мила, хайде. После ми донеси чехлите. Подуха ми се краката. Дилара, ти искаш ли нещо от къщи? Ще отида да видя как е Зелиха. И ще се преоблека. Виж ни само, сякаш сме на сватба. Зейнеп, ти си остани вкъщи. Да не се трупаме всички тук. Нека преместят се и мен в стаята. До вечера ще дойдеш. Сега не можем да го видим. Ще ида да видя Бахар. Майко, не дей да ходиш, пак ще ти прилошее. Какво да правя? Като я погледна и виждам се и мен. Виждам го весел, радостен. Колко добре бяха, колко щастливи. Умираха от радост, че ще имат дете. А виж, за един час всичко се промени. Не дей да ходиш при Бахар така. Фатма, заведете мама вкъщи. Леля Мелек ще се погрижи за нея. Не, дъще, добре съм. Ще се прибереш. Аз и Сейхан ще останем. Иди да се успокоиш малко. Така разстройваш всички ни. Хайде! Фатма, донеси ми нормални дрехи. Хайде, госпожо Сюмбюл, да вървим. Хайде, госпожо. Хайде. Хайде, госпожо, хайде. От тук, елате, хайде. Как влязохте тук? Моля ви, трябва да видя Сеймен. Моля ви. Забранено, излезте. Само за секунда. Една секунда. Отдалеч. Но спокойно.
Малко е блед, не се плашете. Това Сеймен ли е? Всичко е нормално, не се тревожете. Приспане заради болките. Не се бойте, да излизаме. Сеймен! Сеймен! Ще се оправиш, скъпи. Ти си моят живот. Сеймен! Хайде, събуди се, да се скараме. Той диша. Диша, разбира се. Казах ви, че е добре. Да излизаме. Той диша. Мислех, че е мъртъв. Щом диша, значи няма щупвания, нали? Защо е толкова блед? А това в устата му какво е? Може ли да диша с тази тръба? Да не му пречи. Искам да говоря с лекаря. Стига, мила, спокойно. Хайде, пини си. Спокойно. Не. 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 Пини малко вода. Не. Боже. Ела, Зелиха, ела. Не. Какво искаш? Какво търсиш тук? Идвам при господин Али. Добре, нещо друго? Не ме ли позна, аз съм Хайдар. Познахте, защо идваш? Какво има? Защо си дошъл? Няма нищо, искам само да говоря с него за катастрофата. Върви си, повече не идвай. Ние ще те потърсим. А, не, чуйте ме, нося му вест, моля ви. Защо ме измамихте? Искам си парите. Какъв е този шум? Какво става тук? Хайдар е дошъл да не види. Тръгва си. Дайте ми парите. Спрете. За какви пари говори той? Доведете го тук. Сега ще се върнем. Добре съм, не се тревожи. Ако искаш, говори и с лекаря. Да. Утре ще се прибера. Пак ще ти се обадя. Добре. Сигурно отишла при лекаря. Идва. Къде беше Бахар? Яман! Стой, стой, не идвай. Къде изчезна? Как си? Нищо ми няма, Бахар. Добре съм. Ела, полека. Добре съм. Нищо ми няма. Ти добре ли си? Да, но си добре. Видях се и мен. Моля? Как е? Диша, но не знам дали е жив. Не открих лекаря. Приличаше на умрял. Стига глупости. Спял е. И кой те пусна там? Ще подам оплакване. Стига, добре съм. Само малко се притесних. Седни. Операциите бяха много тежки, Бахар. Говорихме с лекаря. Ще ти разкажа. Само се успокои.
Знам, делакът му е разкъсан. Оперирали са счупванията на кръка му. Има изчупени ребра. Сестрата ми каза. Ето на, всичко е минало нормално. Професорът си тръгна. Ако имаше проблем, нямаше да си замине. Когато се събуди, ще го преместят в стая. Не е добре, не може да се събуди.